Сега, от цените на горивата към цените на имотите и цените на ипотечните кредити, които, както знаем, са пряко свързани. Банките, обратно на прогнозите, свалиха през януари с още няколко стотни лихвите по тези кредити. Доколко това обаче ще се отрази на пазара на имоти, ще разберем сега от Емил Дамянов и неговия събеседник. И тук добавям от себе си всъщност и мерките, които Българската народна банка предприе и обяви, че ще предприеме по отношение на свиване на кредитирането, защото това също е съотносимо към сделките с недвижими имоти. Емо, здравей! Здравейте! Темата с лихвените проценти при ипотечните кредити отново е на дневен ред, особено след последните прогнози, че може би те ще се увеличат до края на годината. Но доколко ще се отрази това на имотния пазар и всъщност има ли реална опасност, темата сега ще коментираме с Йордан Йорданов, който управлява една от големите брокерски компании за недвижими имоти. Здравейте! Здравейте, привете на вашите зрители. Господин Йорданов, към момента като че ли пазара изглежда стабилен? Поправете ме, ако греша. Как обаче ще се отрази евентуално покачване на лихвените проценти при кредитите? Пазара е стабилен. Евентуално покачване не би се отразил по никакъв начин, като цяло. Четах една статия, която говориш за 0,25-0,5. Аз само искам да напомня на вашите зрители какви бяха лихвите в началото на миналата година. А какви бяха лихвите по кредитите преди 2 години. Лихвите бяха от порядъка на около 2,9-3,15. Преди това бяха 3,75. В момента ние работим с лихви, които никога не са били толкова ниски. Тоест, във времена, когато в Западна Европа и в Щатите лихвените проценти се увеличаваха, в България лихвите падаха и достигнаха ниво, което никога до момента не са достигали. Тоест, едно е евентуално леко увеличение, което ние въобще не очакваме, не знам откъде е информацията, няма да се отрази по никакъв начин. Истината тук е, че това е изключително интересна дъвка за различни специалисти, за различни политици, за анализатори, за медии, която към настоящия момент не се покрива. Вече година и 8 месеца дъвчим този въпрос и какво се случи? Не само, че нямаме повишаване на лихвените проценти, а имаме и спад. И имаме огромен достъп до лихви. В момента наистина е така. Нека обаче да кажем каква част от сделките се реализират с ипотека и всъщност доколко кредитите влияят на пазара? Кредитите влияят на пазара в България, но не толкова много, както например в Западна Европа. Защо? Защото по-голяма част от българите първо имат собствен имот, второ, при нас много голяма част от сделките минават с налични собствени средства. До юни месец 2023 година по-голяма част от кредитите минаваха с собствени средства. По-голяма част, като казвам, под 30% от кредитите се купуваха с налични спестени пари. Което означава, че на всеки 100 кредита, под 30 кредита, нали, бяха с банков кредит, а 70-70 и няколко се закупуваха с собствени средства. Тази година имаме промяна на тенденцията и тази промяна се наблюдава в София. Тъй като пазара на недвижими имоти в София е по-горещ, той е по-сериозен, цените са доста по-сериозни от тези в останалите градове, за голяма част от хората, които си купуват имот, се стига до ползването на банков кредит. И тази година, доколкото на мен ми е известно, в София специално процента е малко по-висок. Около 32-33% от клиентите на пазара, които си купуват имот, ползват кредит. Във Варна обаче не е така. Във Варна са около 27%, т.е. долу е тенденцията се запазва като тази, която беше от предходните години. Тук въпросът обаче е защо хората ползват кредит. Ами сега, ако аз съм един човек, който има много добри доходи и мога да изтегля кредит, който е на 2,18, 2,19, 2,30, 2,40 лихва, защо, ако съм взел 100 000 лева и трябва да върна, примерно, кажем, 2500 лева за една година, нали, това са 200 и няколко лева на година, на месец, защо да изхарчвам толкова сериозен финансов ресурс, с който разполагам, и ако знам какво да го правя, мога да го използвам, мога да го увелича многократно, вместо това се обръщам към банката, тя ми дава банков кредит, аз съм щастлив, банката е щастлива, парите са в моя джоб и аз мога да работя с тези пари. Другия важен момент, на който трябва да се обърне внимание, започнаха да падат лихвите в Европа. В Германия вече говорим за нива на ипотечни кредити, които се отпускат от порядъка на 3%, а може би под 3%. Белгия,
е по същия начин. Тоест, ако в Западна Европа започват да вдигат, да свалят лихвите и да обръщат тенденцията, каква би била причината в България да има увеличаване на лихвите? От друга страна, важен момент, в края на годината банките, сумите, които са в банките, са в размер на 127 милиарда, което означава, че има увеличаване на депозитната маса за поредна година. Ние сме вързани с индекса Prime, т.е. лихвите са вързани с сумата по депозите. Ако имаме увеличаване на депозитите, дори е редно и моите очаквания са, или по-точно надежди, лихвите да паднат, не да се вдигат. Много ви благодаря. Такива са очакванията и прогнозите за сега. Лора, обратно към теб. Благодарим ти, Емо, за тази информация. А сега, уважаем...